Please like and subscribe. Отивам да си купя нещо. Какво ли трябва да си купя? Ще си купя нещо. Ана, видях тук някакви продавачи. Сега, брат, това нещо колко струва? 1 лев, брат. Добра цена. Здравей, брат. Какво правиш? Тренирам. Това колко струва? 1,50. What the fuck? Ей, бро, Да. колко струва този камък? 2 лева. What the fuck? И сега, отивам при първия продавач. Здравей. Искам да го купя това на 50 стинки. Може ли? Да, може. Ето, плащаме си както винаги. Ето, плащам си 50 стинки и го купувам. Знаеш какво ще го направя? Ще го сложа ето тук. Здравей! Твоето струваш 1 имперс, нали? Да. Ще го купя на 1 лев. Искаш да видиш? Добре. Ето, брат, плащам ти. Ето, пускам го ето тук. Здрасти! Да, на теб се спише. Да. Искам да го купя. Нали, твоето струваш едва ли. Може да го купя за 1,50? Са. Ето, брат. Мерси, чао. Ето, покажи ви парите само, ако може. Взимам го. Чао! Please like and subscribe.